Добър ден, уважаеми приятели! Аз съм Жоро Джендов и това е първото ми предаване от моята собствена телевизия. Сигурно се чудите, защо съм облекал тази жилетка и се правя на маймуна. Ще ви обясня. Направи ми впечатление преди известно време една много странна статистика за катастрофите и загиналите в тях. Направи ми впечатление, че почти, да не кажа никога, няма катастрофа с жертви, в която в двете коли да се е возил само по един човек. Помислете си малко и ще видите, че съм прав. Какво означава това? Връщам се много години назад, когато в градския транспорт, тролеи, трамваи, автобуси имаше едни много хубави големи табели "Не говори на шофьора". Вече се сещате за какво става дума. Когато говорите на шофьора, вие го разсейвате, вие му отличате вниманието. Аз говорих с някои хора, включително таксиметрови шофьори, така като се возиме, маршрутки и така нататък. Тяхното мнение е, че разговора с някой в кабината на колата, вътре, го разсейва много повече, отколкото тези разговори с мобилни телефони. Разликата е това, че когато говори с мобилен телефон, ако не си на Bluetooth, ти е заете ръката. Но по принцип, когато се говори с шофьора, много повече се разсейва. Затова, просто опитайте се да не говорите. Аз както имам тук един-двама души, които като се качиме на колата, викам: "Ви сега, колко време ще пътуваме?" Ще пътуваме 15-20 минути. До сега, каквото имали сме да си кажем, сме си го казали, дай сега 15-20 минути ще помълчиме. Сега отделен въпрос е, че аз дори и радио не си пускам в колата. Нека да си представим една такава ситуация. Нощ, дискотека. Направило впечатление, че по-млади, специално тинейджери, млади момчета, момичета и така нататък, се трепат между селата. Сега няма какво да го обсъждаме този въпрос, работата е ясна. Нашия се качва на колата, пият по едно кафе в едното село, шофьора не пие, обаче 2-3 момичета, момчета, едни гиздави, направени пишни, се качват на колата, отиват на дискотека в съседното село. Там на нашия му идва глътката, пие 2-3 ракии, ако е само с толкова, е много добре. Компанията е кьокето пияна, чалгата дъни до безумие, ще разцепи още малко колата. Той, разбира се, трябва да обърне внимание на поредното гадже, което е до него, говори си, обръща нагоре-надолу и много ясно, че няма да види ъгъла на завоя. На пътя завоя, бум, в едно дърво, петимата млади, хубави, в разцвета на силите си, след няколко дена цялото село помръкнало, с наведени глави и с разплакани очи, върви зад ковчезите им. Тая работа ясна. Нека да обсъдим един друг въпрос. Представете си следната схема, следната ситуация. Вие се возите, шофирате, до вас съпругата, отзад децата, обаче отзад е и тъщата. Тази, която ви е съсипала живота, която е на път да ви разбие семейството. Тъщата, гнусния бабиер, постоянно говори, постоянно дудня. Това не е доволно. Она трето, пето, десето, тя не е доволна, защото тя винаги си мисли, че нейната засукана, която е била засукана на времето, сега може да е била 100, да е в момента и 100-120 кг, засукана щерка, трябваше да се ожени за човека от съседния вход, а не той от другата махала. Тия ситуации са ви ясни. Така. И започват едни приказвания, едни надвиквания. Сигурно сте били в такава ситуация. Е, добре, де сега вие какво да правите? Ще шофирате ли? Ще си седите пътя и знаците и маркировката? Или на вас ви е бръмнала главата от бабиера отзад? И най-накрая какво? Дум, пребивате се цялото семейство. Затова аз имам една такава сентенция, че по-добре замълчи, не говори. Не говори 5, 15, 20 минути, 1 час. По-добре не говори, за да не стане така, че в разцвета на силите си, в най-неподходящото време да замъкнеш за цяла вечност.
Но да се върнем на варианта с тъщата. Аз имам един приятел, Вълкът, неимен убиец, който, ако се свържете с него, това е моята книга „Ръководство за наемни убийци“, той за тъщи прави големи намаления, ще ви излезе почти безплатно. Сигурно се чуете какво има в този вестник. Ето какво има в вестника. Когато имаш такива приятели като него, не може да не разбираш от някой работа. Какво е това? Опа, пушица, прикладче, че си има и заглушителче. Опа, сега искам да кажа, че това е само полумакет. Полумакетна пушка, защото заглушител в България е забранено да имаш. Значи ако те фанат с това е пластмасова тръба, ако те фанат с заглушител, дават ти едни кофи, едни писалки, пишеш, до побъркване. Така. Тая пушка също така е полумакетно. Не съм я завършил, защото и на мен не ми се пишат на стари години кофи с мастил. Дори и петата не съм сложил. Но при една малка доработка, когато се направи тук едно затворче за едно патронче, защото аз, както пиша в книгата, ако смяташ да си вършиш работата с повече от един патрон, това е несериозно отношение към занаята, става едно перфектно оръжие. И така, уважаеми приятели, това е първото предаване. Ето вижте как се прави това нещо. Обвива се във вестника. В едно пликче, половин хляб, парче шпеков салат и все едно, че сте си тръгнали на пазар. Но много е важно след това да се унищожи оръжието. Как се правят тези неща, ще прочетете в книгата ми. Или в моя сайт georgesavoy.com. Но това ще го има на екрана. И така, това ни беше първото предаване. Очакват ни редовни срещи, но не толкова безобидни като тази. Защото от сега насетне започваме да обсъждаме политиката в България, бъдещето на България, ролята на циганите в унищожаването на България. И ред много, ама страшно много проблеми и се надявам да бъдем заедно. И между другото, понеже ние българите станахме една много голяма, мощна маса в България, като начало казвам този призив. Българи от цяла България, обединявайте се. Един ден това може да бъде добро за България. Всичко хубаво, до следващата среща!